Здравейте всички на ГТ, аз съм Бънички БГ и днес ще почвам нова поредица в PvP България. Да, как виждате съм се развил горе-долу, защото не исках да почвам поредицата като пълен нуб. Така аз съм много, защото все пак се върне PvP, аз на PvP въобще не стана, така че да, пак съм се развил. Добре, това е спала. Исках да кажа. Много исках да кажа, че такъв. Ох, майко, какво се стреснах. Извинете, това беше батерията на моя таблет. И се стреснах, защото той изведнъж. Макар че надалеч от мене. Ето, ето се где. Браво, окей, сега. Чим си по-малко, което е някакъв бук. Съгледайте. Мам! Джим! Спарих сега Джим. Окей. Сега спуска къпса, тук имам чипси, голема, дори аз не знам. Воу, чай. Кога имам един стакайра, бе? What the hell? Даже и още. Не, това е, че... Окей, защо фокусът изведнъж ме падна много гадно. Мен съм с 20 фокуса. Да. Че гадно спира, бе. Вижте, да фокусът ми по-супер гадно намалява и аз пак спира, толкова съм в момента. Добре, не знам какво ще правим. Сега се върна. Сега върна на ТТ. Вижда, знам, че ще имам прият. Мисля да скочил някакъв юзър. Не знам дали. Че им скочил се и този меч. Макар че не е фиксал. Но се направя пак времето. Няма нищо против. Ставам си начин. Искам си отпъбявам. Където дирката ще оставя. Да, сега вече. Стенда, там дупта просто е супер тъпто, много тъпо е дупта, просто там скачат само хаковете, доколкото знам, пък и аз. Ооо, не! Това ще смени. Оставиш, пъстиш на тази. Ма ти си женка. Майко, бах ти женката е. Коса ли да е? Да. Окей. Чакайте да спирам, че това не е за предкамера. Добре. Искам само да нещо... Не. Да. Мутна съм, като виждате. Някаква простичия стана, защото бе да искам на това. Така не беше бе да искам, не беше на той си го заслужи. Защото не виждаш, че той беше хак, да. Значи искам да ви обясня. Той беше хак. Ето къде бях в тенда. Тя напред някъде. Аз съм с бронята на с друга броня бях Enchant Protection 2. Цялата ми броня беше Pro 2. И он нашия ми скача само с един на меч. Никакъв лак нямаше, нито нищо. Оня дойде, аз съм зад него, всъщност аз бях точно зад него бях. И той е нашия в гръб на цепи. Съм на лаптоп. Чакай. Чакай, че то ще намери. То лагна е. То почна лаги. Искаш да бия ли? Да бия. Аре, моя се насоча! И ще му убил. Няма да играя в PvP. Стане фейл, ще стане. Да, не искам. Чайче. Тип старт. Не ще взема това. Моя страх ме. Просто ме е страх. Страх ме е, за това ще взема голем. Колко наво ми хвърли?
Айде. Ай. Скачам. Скачам ти, бе! Не! Мога целя, бе! Не можах да нацеля. И бе, тотален фейл. Аз затова не исках скачам, окей. Тук бонус хапва също така. Бъгвам. Блица. Пуф! Бах ти. Гати бъга, тук. Ясно се. И затова не исках да влизам с този меч. Ама всъщност тогава ще да е малко по-реално, защото... Какъв е този лак, като съм си в къщата, от 20 фопса ми става на 5 фпс. Ето. Ти даже спамна от 3. Майко. Искам само да видя. Много малко да се сува, what the fuck. А тук по това време няма начин да са толкова малко, Как? Бе, чакайте малко само. Добре, готов. Чакайте малко. Да. Ние то сме издрази, просто дразни. Извините, че приканте. Май се, няма да си бъм за това, бе. Мисля, че сега ще ме викнат. Ари, бе, няма ари, бе. Няма да викаш ари, бе, ще уча дойда ари, бе. Дупата да я помелеете, че как аз уча. Окей, той не беше, бе. Не, аз се говоря за това, че не бъда носка. Какво стана? Тут чаще правим инструмента. Малко се спокойно днеска. Беше много хубав ден днеска. Да, скоро беше много хубав ден днеска. Това е много малко хора да се чуят. Така, просто не е хубав ден днеска. Не искам да се проваля. Нямам доста време да снимам и ще направя към половин час този клип. Мънчер Сокол време ще се качва. Почти. Дори Мънчер Сокол, лак ще има, колко фейлове ще има. Просто ще го направя дълъг. Има много време да снимам. Интересно. Окей, това. Сега ще видим къде само да отидем. Сега някъде сега. PvP-то някъде. Защото на PvP са го направили супер жалката работа, защото значи отиваш на PvP, то всъщност моментално те спава в дупата. Просто е по някаква простия. Мисля да троля хора, но аз нямам право на тъпа. Аз нямам право на тъпа. Окей. Искам да прием. Значи искам да троля хора на някакъв. Това ще отида на спална и там ще ги трета. Да, с другите пичове там ги да на тя да ги вижда. Ама доста рисковано, защото тежа ма фанат. И като ма видят като хубаво скача, ще им скоча. Гледчо, ще им кажа. О, майко, гледчо, дай, докато го... Дай да го убим, майко. Майко. Дай, то за една ми взел нещата, бе. Абе. Къде отива? Този пухна една да бе, what the fuck. Няма скоча. О, някакъвто баника. Не, няма скоча. Оня с стрем. То ще им скоча. Бие ти хак. Няма. Ако искам. Ако искам ще отида да спалне. Няма да отида да пика спалне, какви дреме. Искаш ти. Искаш ти. Какви са тия смарт... Не знам какво да правя в момента в този клип.
буквално, не, честно казвам, не знам защо съм го почнал да се правя някакви профити. Да! Ще правя хей. Скачам! Скачам! Окей, тъс! Скачам, бе! Скачам! Не, чакай. Бам! Искаш ли? Искаш да ме получиш? Искаш ме препоръча? Не съм ли? Жалък! Окей. Добре, искам да кажа нещо. Искам само да кажа, че ще се опитам да качвам в този канал. Ще се опитам да качвам абсолютно всеки ден. Всеки ден ще има клипове. Просто ще се постарая всеки ден да има клипове. Пък може и да пропускам някой ден, защото все пак на училище съм, такива глупости. Ще се опитвам просто. Ще намерам си някакво време да снимам. Имам куци фендър честа, колкото виждате. Махай се, то сме дразни. Как беше кода за Iron Sword? Как беше кода? Какво? Гати просто. What the fuck е? Какви казват тук е? Оня там, дето викат, че е килара в момента да не успя. Тия жестоко се лъжа, той не е килара. Познавам го. Така не чупя, знам, че не е килара, т.е. имаш клипове. Да, знам, т.е. има клипове в YouTube. И знам, че снимал тук. Няма чак 1000 абонати, за да стане ютубър. И просто, как беше? Да, той просто е доста добър на PvP. Аз съм гледал съм няколко клипа в PvP България. Въобще не използвам никакви хакове. Даже понеже много в коментарите бяха писали, спомням си как ми бяха натаскали в коментарите, че използва хакове, защото той преди беше в топ килс там. Пише там, че използвал хакове и такива дори глупости, пак казвам, че той не използвал хакове. Даже ела на латен. Май то замълчи, просто няма да взема. То иска да мамили там, защото е някакъв хак си видео. Ма сега включа. Добре. Ето къде е бил джумпа, аз този джумп го търся. Гледайте къде е бил, what the fuck. Ето то ми лаги, аз имам с... Да, тук се спъна на едно място ми се качва от 20. Иначе аз съм добър на джумпа просто. Точно на ръба спрях. Вижте, това беше просто върховно. Също така очаквайте много преди съм на... Да интернет, плюс още една майче на 26 снимам. Май, не знам, все още не! Спарта! То спак полудя. Не, то сполудя, аз ще имам да видя там. Добре, то сме дразни, вече вземам меча, всичко ми взел за киф, видиш. Знаеш какво сме дразни? Ще спахте. Какъв то лак е? Да се спира, че го набия този лак вече. Окей. Тропа, малко ще по-едно. Тя трябва да се направя много дълбоко, като вижда, че имам. Така... ще върша на това. Чекайте малко, няма да се разкарка. Чекайте малко.
Дори чай, че да се направи звънниче. Точно това не е фитурци. Окей, така. Аха. Час правя още една кирка. Така. И ще изпълня малко. Добре, да, както казах, ще се опитам да правя всеки, абсолютно всеки ден. Просто толкова ще старая, място, още се прибирам даскала и викам, написвам домашното, там готвям се пример и викам, почвам с тема. Той и те. Просто искам да натрупвам темата. Окей. И само да ви кажа, че снимам, не го правя за донати. Не го правя. И както ми гледате, моля ви, ако искате се абонирайте, просто ако ви кефи, не е интересува, просто виждаме ви кефи, не искате да се абонирате, не се тая. Окей, на новата версия въобще не мога да разбера на кое ниво съм. Помогнете ми. Пишите в коментарите кое е за нивото, защото на по-старите версии беше много по-лесно, пак всяко направиха някакво бъгано и на мен нищо не ми е удобно хич. Затова се знаме тук и почвам да търся на някакво. Ох, майко, какъв е този лак, е? Ай, моля, възприете с този лак. Не искам да има лак. Не се прави пълно, преди остава и така. Днеска ще ядем. Окей. Ай, чуху там. Той ще направя XP. О, да, точно ще го правя XP. Това е на Cave Fight. И само някой да му направя. Окей, сега това ще успея да му правя. Помня някой. Да, е точно. Уф. Майко, изкарах се ангелите. Изкарах се ангелите. Това беше просто как се разтресна да някак си написта. Аз съм Георги Сава Раковски. Така ще ми закачи вече. Ако имате някакъв въпрос към мен в коментарите, пишете до Георги Сава Раковски ще ми закачи. Защото аз съм нека съм скъсен. Говоря на чуждоземски, ще ми викате Георги Сава Раковски. Това. Не, моля те. Не, никъде е това. Обичаем. Не, слушай, не обичаем, аз не обичаем. Обичаем. Не, слушай, не ме за толкова. О, вече не знам си ги дрънкам. Оп. За сега ще го запомня. Че спаките. Направо съм убил. Гледайте ги, то направо тук. Ай, ти. Ако ще дърпа. Окей, мисля, че не помня, че съм гладен, както виждате. Ще скапса. Долу. Един стар пажур се опичи. What the hell?
сега. Мисля, това е за епизода. Ой, what the hell? И сега искам да огладния, Чай, че искам да... Аз знам какво става от това, но просто искам да направя, ще заканя това. Не трябваше да имам по-жорси. Не, сега... сега края, който иска да стане, няма да се получи. Защо ме налазаш това? Сега пък то, точно сега решила да е... Сега. И това беше за аз бях Borenji. Абонирайте се, дайте лайк, коментирайте. Без дизлайк, защото иначе ще го убия, ако има дизлайк. Няма го убия, но ще направя всичко. Ще ви открия канала и ще давам дизлайк на всички, които ще вам са. И да, дайте лайк, коментирайте, без дизлайк, абонирайте се. Аз бях Borenji. Вие бяхте... Не, вие не бяхте. Добре, абонирайте се, за да знам, че сте българско масло. Окей. Бърка са и...